парламента. Там е Иван Ченчев от БСП. Здравейте, господин Ченчев. Здравейте. Какво се случва в парламента? Първо да ви попитам. С колегите си говорихме дали да погледнем в пленарната зала. Днес обаче сякаш е спокойно и не е толкова любопитен вашия ден. Да, днес е по-спокойно. Аз имам малка травма и буквално преди малко се присъединих към колегите. А, надявам се всичко да е наред с вас, щом сте пред камерата, бързо да минава. Господин Ченчев, извинявайте, преди да продължим с чисто парламентарния живот, искам да поговорим малко и по темата за местни избори. Какви са нагласите на БСП? Имате кандидати в страната. Ваня Григорова е тук в София. Къде вижда БСП своята победа на местните избори? Успех на всички наши кандидати. Нашата победа започна в момента, в който, знаете, че ние първи одобрихме и кандидатите, и листите. Дебатирахме по нашите номинации. Смятаме, че те са подходящи, адекватни, много реални към днешния ден и към ситуацията, която е в различните общини, тъй като всяка има своята специфика, но всичко това беше преценено и смятаме, че излизаме с подходящи и познати хора за своите общини. Разбира се, силата ни е в това, че това са хора, които познават проблемите, това са хора с опит и политически опит и управленски опит. Залагаме, разбира се, на нашите дългогодишни кметове, залагаме на хора, които имат много перспектива, така че тази симбиоза мисля, че ще свърши добра работа за най-вече за жителите на конкретните общини. Добре, смятате ли, че ще пречупите тази тенденция, която се заформи за БСП на последните избори, да спада доверието към вас като политическа формация? Вижте, по една или друга причина това се случва, факторите са много, но тук са местни избори и тяхната специфика е доста по-различна. Тук хората предпочитат и дават своя вот за личности. Разбира се, партията е с основна роля. Вие знаете, че и програмата, която сме писали, е доста последователна. И разбира се, това, че винаги сме били с лицата си при хората, мисля, че ще помогне. Трябва ли скоро, според вас, промени в ръководството на БСП? Изобщо след тези местни избори ще се прави ли отново анализ, така както казвате, че всеки път правите анализи на тези резултати? Мисля, че всяка сериозна партия и преди и след избори трябва да прави такива анализи, защото този анализ показва и, разбира се, резултата от всеки конкретен вот, но и реалното състояние, това, което се е случвало, това, което предстои да се случи. Резултата, разбира се, да бъде пределно така и достатъчно внимателно обсъден. Но всичкото това е традиционно, така че нека не учудва зрителите и гражданите това, че ние правим анализи. По-скоро, да ви кажа честно, то не говорим за учудване тук, а по-скоро за това, че след анализи идват други избори, които показват, че анализите ви може би не са били достатъчно точни или мерките, които сте предприели, недостатъчно добри, за да върви нагоре БСП, а не надолу? Аз ви казах, фактори има доста, да не звучи като оправдание, но няма да ни стигне сега това предаване. Така или иначе, обаче в политиката всичко се измерва и на резултати, не само от вота, и на конкретно свършената работа. Мисля, че с едва 23 депутати и в момента, и в предишни парламенти бяхме така фрагментирани, но постигнахме доста, постигнахме много от своите предложения да ги видим като реализация, така че смятам, че при последователна работа това рано или късно ще бъде оценено. На финала на нашия разговор да направите един коментар по отношение на това, което се случи вчера в парламента. Нарекохте вие от БСП национално предателство, решението на мнозинството да изпрати неизправни ракети за комплекс С-300 към Украйна. Защо да е национално предателство това, господин Ченчев? Поради няколко причини. Първата от тях е, че това се случва за втори път. За втори път Народното събрание, маскирано през Народното събрание, политическото ръководство на страната, а именно така наречената некоалиция, кара Народното събрание и нейното мнозинство, мнозинството на сглобката, да гласуват нещо, което самите народни представители не са информирани. Така беше по отношение на снарядите, колко на брой, кои са отпаднала необходимост, в какъв процент от общото въоръжение ще бъдат дарени там. Така или иначе това се случи без нито един народен представител да знае конкретната бройка на снаряди и не изпразваме ли по този начин складовете. Сега с ракетите въпросът е още по-сериозен, тъй като те са ключови.
и охраняват нашето въздушно пространство, още повече, че охраняват две стратегически за България точки, именно столицата и централата в Козлодуй. Само тук да спрем на ракетите. Сега, тези ракети, казвате, охраняват въздушното ни пространство. Тези ракети обаче същевременно са неизправни, цитирам. Т.е. ние не можем да ги използваме, казват редица експерти, то не просто експерти, които обикалят студията. А от друга страна, тези ракети и тези ракетни комплекси ще бъдат изключени, ако не дай си Боже, сме в някакъв военен конфликт, защото противоречат на натовските системи, а ние сме членове на НАТО и биха се възприели като мишена, ако са включени. Това много внимателно го проговорих и го анализирах в предаването, за да се ориентирам и самата аз, и нашите зрители да се ориентират всъщност тези ракети на нас за какво ни служат. Те могат да ни служат в мирно време, обаче същевременно са неизправни. И дори има и проблем с съхранението, защото създават рискове за сигурността в някакви моменти. Сега, казват експерти. Сега, аз вчера чух висшето командване от една страна военно-въздушните сили на Република България, чрез тяхния заместник командир, генерал, и второ началника на отбраната, адмирал Евтимов. Имахме закрито заседание. Това, което нека да чуят много добре нашите зрители. На първо място, ракетните комплекси, за които говорим, зенитно-ракетните комплекси, и към момента изпълняват по конституция своите задължения за охрана и са абсолютно изправни. Не мога да кажа, тъй като имаше закрито заседание, бройката на така наречените дефектни ракети. Но ние в случая говорим за дефектните ракети, за неизправните. Точно така, но аз не мога да ви кажа. Да, трябва да ви кажа, че това, което са ви казали тези експерти, не отговаря на истината. Вчера в зала... Вчера в зала беше изнесена съвсем друга информация. Ракетите, които носят своето бойно дежурство и към момента изпълняват своята функция, съвместими са с НАТО, защото ние сме натовска държава и в момента охраната ни се охранява, държавата ни се охранява от тях. Абсолютно са изправни. Не мога да кажа бройката на неизправните, но нас това ни притеснява. Тъй ние, като говорим, решението... ние говорим, господин Ченчев, за неизправни, за дефектните ракети. Не говорим за онези, които ползваме ние. Нали, не дейте да правите внушение и да казвате, че се изопачава информация в ефира на твоя ден. Не е уважително най-малко. Мога ли да ви обясня, тъй като явно не ме разбирате. Ракетите, които са така наречените дефектни, и вчера на секретно заседание ни беше разкрита тяхната бройка, която аз не мога да ви кажа. Така или иначе към момента те не участват нито в учебни стрелби, нито в охрана на нашата държава и военно-въздушно ни пространство. Но останалите ракети участват. Тези, които не участват, не става дума за тях. Нас ни притесни друго. Притесни ни, че не пише в решението какви бройки ракети ще даваме ние, кои и колко са обявени за дефектни и ще бъдат обявени за дефектни, разбирате ли, в времето, тъй като това е един празен чек, който се отваря от политическото ръководство на страната. И там е проблема. Там е проблема в тези ракети. Тъй като... Добре, вие не попитахте ли, нали? Беше засекретено това заседание. Попитахме, разбира се. Беше неотговорено. Аз не мога да ви разкрия информацията. Има притеснително нещо и затова реагирахме тук. Отваря празен чек политическото ръководство на страната и сглобката да се предоставят и да останеме без тези зенитно-ракетни комплекси. Разбирате ли? Аз ви благодаря за този разговор, господин Ченчев. Пак само повтарям, че тук говорим за дефектни ракети, които да бъдат изпратени, такива, каквито ние не ползваме. И по никакъв начин българското въоръжаване няма да бъде, как да кажа, ощетено и няма да се даде нещо, което е използвано от нашата армия. Беше многократно повторено вчера от редица хора и от държавата и експерти, пак казвам. Знаете ли, само едно изречение, ако ми позволите. А вече колко ще са? Тук съм съгласна с вас, не знам. Началника на отбраната на Република България каза, тъй като той си е свършил работата и е дал разчет на правителството, на Министерски съвет, какво трябва да се случи, ако се случи и така нататък. Но той каза в секретното заседание, че не знае, след като дава разчета, колко ракети ще бъдат дадени. Това според вас притеснително ли е началника на отбраната да не знае? Благодаря ви. И за това реагирахме така. Благодаря ви много, господин Ченчев. Продължаваме след малко с политическите разговори. Очаквам Йордан Терзийски.